бой! Супер е, супер е! Така, дай му, батко! Покажи им как се мяташ. Опа! Уникално, батко, уникално! Още други колки. Добре? Някой не стигаме. Аз там трябваше да върна темпото ли беше? Нещо такова! Истинския Витек дойде, ама ние сме го изприлагали все още. Жорката го настигна да си колка, бе. Обаче Джиара кара с нашото темпо, изобщо не го настига. Да. Не бяга. Трета много силно тук. Никой няма отзад, всичко е точно. Не, так бе реално намали. Бах, чап. Леле, те го ще има майката. Какво викаш? Те го ще има майката. Не. Удри, батко! Уу! Да, със сигурност. Няма охлаждаш толкова. То също няма време за охлаждаш. Няма охлаждаш да дръжи се. Това е трета, аз чу още не го... Аз затова и дойде малко странно. Той на клипсо ще можеш да си видиш колко ти е някаква нормална обиколка. Аз малко намалих темпото. Няма проблем. Пак ще можеш да си го гледаш. Факт е, че сме почти 10 секунди по-бързи с двама човека. Е уникално. Това е много голяма разлика на писта. Аз после като сам пас ще го пусна. Само взимаме леко за да се на трактора, кажа. В смисъл леко само с 80 се движи. Да. Уникално. Виждам се.